Здравейте, почитатели на словесните битки под музикален съпровод. Намираме се на стадион Грамофон за 12-тият кръг от шампионата. Но първо да видим правилата, които нашите полунапушени сценаристи пропуснаха миналия път. Правила за провеждане на фристайл батл серии. Максимум 16 състезатели, плейофна схема, първият срещу последния, втория срещу предпоследния, в формат на директна елиминация. Финалът е 2 от 3 рунда. Всяко MC разполага с 45 секунди за своя фристайл. Както до сега, оценяването става от публиката и двучленното ни жури. 14 състезатели, 6 осми на финала, а Ганджелент и Рипъра чакат на четвъртфинала. Да не забравяме, че временното ни класиране изстрелва първите трима директно на финала. А журито днес е Мария Баева, председател на Българската хип-хоп асоциация по това време, и Дявола от Осичи. Нека серия 12 да започне! Мистер Осмия и Адския ще открият нашия батъл. Адския, който е ветеран в сериите. Ези или Тора ще предложи на Осмия? Ези. Окей, печелиш избора. Първият батъл на фристайл батъл серия 12 клуб Грамофон започва. Йоу! Трябва, че да се пипа микрофон от ново време. Чири чек, йоу! Оу! Копале, идвам директно от мрака. Ти си на MC Адския чирака. Нещо си се объркал, бе, патка. Приличаш ми на обрязана патка. Звучиш като кукумявка. Ще те стъпча като мравка. Рапираш като папка. Ще ти избия кръвта капка по капка. Брато, отраснал си в опор. Само сред курешки и тор. Ставаш за позор. Можеш да ми казваш Боктор. Супер слаб актьор, смешен позор. Срещу мене ще ти трябва дубльор. Та вечер ти пра довец. Избивам ти всичкия живец. След това пато си мъртвец. Аз съм скарабей, а ти си скакалец. Оу, разбрахме, че е 8-ми отскоклив. Отговора. Ей, йо! Чек! Нещо римата ти се лака, тука даже ти се хили и любака. Влизам с рима пряка. Падам по сцената, това не е преигравано. Помля се да го няма, да каже, че е давано. Ти си супер зле. Всеки знае, че си смешно рапе. Влизам с пънч по-напред. От теб съм и много по-добре. Ще ти влезна. Супер смешник. Ще ти вкарам пореден плесник и ритник. У сената ще паднаш в кърчове. Очибаните мои здрави пънчове. Какви са тия лещи, бе, смешник? Чек. Направо махам ти главата. Знам каква е играта. Не ме е бе за Адския. Филма в живота ти е пиратския. От Pirate Bay. Не си скарабей. Чухме аплодисменти. Сега да ви видя ръцете. Сега да видим с гласуването. Ръката горе и една посока. Да, да. Определено гласа на публиката е равен. Ти как мислиш за първи рунд? Тук имаме един глас за Адския. Имаме един Хикс. Мария? Мария също хареса повече Адския, което означава два гласа срещу половина публиката. Адския продължава, аплодисменти за осмия. Следващия батъл искам да поканя Еди кой си срещу Бранди на сцената. Тук е единствения сблъсък на половете тази вечер, изтеглен в първия кръг. Бранди, която тук отдавна има фенове, Еди кой си, който в София не е познат, но ние сме се виждали на други батали.
Еди кой си! Еди кой си стартира! 45 секунди за него! Батъл! Yeah. Чуваме ли се добре? Окей. Кажи ми как ще спечелиш точно срещу мене, като двете ти ръце се режат до колене. Има ли какво да стане с тебе? Давам ти микрофона, дано да ми рецепиш, бебе. Няма какво да ти кажеш друго, май. Аре, бе. Рап заец. Аре, само да не се предавам. Сбързани ми като брусли. Зли игри на бързане късо, не е късо твоят тъп гъс. Къс път да види. Извиняй, че си момиче, но късане на вериги. Не мога да си каем, не мога да седем две ръце с тебе, защото след моите редове, твоите ръце ги няма, просто са отрязани. Въобще не разбрах това за... Но защо не можа? Само защото е симпатична ли? Аз като ви... 45 секунди, Бренди, отговора. Така, първо като чух, май с мене нямаше смисъл да води батъл. След като идвам от квартал, който прилича на фатал. И сега искам да бъдеш леко диснат, защото на рими чук си доста стиснат. И така, моите рими влизат главоломно и повярвай ми, ще те наритам духовно. Като те гледам, май си приятел с героите от приказната гора. По-добре ходи и изпуши някоя трева. Или пък вземи и лъпни някой бомбон, защото се спече яко пред тоя микрофон. И нещо да завърша с някаква рима, а пак да те подпукам. И вече няма какво да кажа, защото няма смисъл. Направо я зацепих. Поздрави от нейния опонент, аплодисменти. Сега искам да видя ръцете. Еди кой се притесни? Бранди, не. Но гласа на публиката отива определено в Бранди. Сега искам да ви видя вас директно така от место. Как го виждате? Нищо не разбрах почти от неговото рапиране, само чух, че постоянно я режеше ръцете. Явно и иска ръката, разбираш. Иска и ръката. Вие не го разбрахте, това беше от микрофона. Той искаше да изреже ръцете. Това е съвсем различно. Просто някаква форма на хумор, но не беше, не беше с ампутиране. Ампутатора ще дойде малко по-късно. Сега, загласувате, гласуването, сериозно. Два гласа за Бранди, с гласа на публиката, поздравяме го, еди кой си. На сцената, DMC и Бунта. Бунта и DMC ще вкарат малко жега, защото предишният батъл беше твърдо усмихнат. Не се разбраха, решат ли се, режат ли се. Започва DMC. Каквото ще настава с теб изобщо, не ми се занимава. Гледаш ме тъпо, ще те излезе скъпо. Ха, имам един въпрос, защо оставаш прос и защо? Следващия е следния, ако ти пукна едно кенче за горка, дали ще ме помислиш за Стив Остин, ледения? А, за тебе изчезваш, за тебе няма сведения. Ха! Лупако, яко, затъваш, пак перките сгъваш. Няма кво да ми се надъхваш, изсъхваш, не изпъкваш. Млъкваш, повече няма да гъкваш, а на мене се натъкваш. Няма прошка, слагам ти една рима на езика, прошка. Изчакайте Бунта, 45 секунди. Бате, дебешита ям ставата. Ще удара в слънчевия спит като Зидан с главата. Ще те удара в гредата. Не ме интересува, брат, ще ти го набия в устата. Какъв рапър си ти? Виждам те, че се сдуха от мене. И те го виждат, нали? Защото къв се правиш тука, не ме интересува, ще те блъскам както блъскат ги чука. Респект
и репрезент, и за тях репрезент за 5 o'clock. А пък ти май си загряк, защото ти слаб, ще ти изпуша кът качак. А ти оставаш с шибания смел, виж ме аз съм дебел. А ти изглеждаш доста умрел, ще те изям. Изглеждаш ми като болен от анорексия. Ще храна с кучешки салам. Оставаш за срам пред всички мишки, да те гризат по твоите шибани рани. След тия пънчове, които сме ти ги дали. Микрофона по-близко, по-близко до устата микрофона, бунта. Айде сега да ви чуя след аплодисментите. Ръцете горе. Бунта с 5-6 хикса определено взима гласа на публиката. Чакай. Ти си го поздравяваш, абсолютно имаш право. Тук вече сега искам да ви видя вас. Как усетихте батъла? DMC или бунта? Имаме един хикс. Журито не беше сигурно, но гласа на публиката, уважаващо, докарва бунта до следващия кръг. Така че продължава напред. Следващия батъл. Ампутатор, чакам толкова от публиката и Роу. Роу показа жеста. Стартира ампутатора. Клуб Грамофон, дошъл е тук Роу да се прави на питон. Ама братле, тая вечер Чичо Роу ще го бие някакъв нисък трол. Ще те правя братле да изглеждаш тук доста зле. Психически вече не си добре. Искаш да се скриеш някъде, къде ли не знам, с твоите хора тука. Пак ще ходите да пушите, нали знаеш кое ми учи бука. Щото брат тука е за MC-та, не за хора, които носят си турби с букулка от вкъщи сега. Искат да пушат, нали знаеш каква. Ние сме си брат добре, правиме си фри и въобще ние без за всеки, който е дошъл да се прави на голям. Аз не съм от тия, аз тия ги знам. Аз съм си добре брат, пия си тука, правя се бамбок и си дърпам от... Не, не пуша аз такива неща, казвам му на Роу, братле Евала. Той се дърпа от мунчтюка, биха казали немците. Айде са, Роу, отговор. Йо-йо, Евала за респекта, лате. Ей, ампутатор, след батула с мене ще ти трябва инхалатор, ще ти трябва дефибрилатор. Щото си тъпа кучка продажна. Батенце, ще ти свали очилата от главата. Щото Роу с една рима те маха. Бате, с лирика ще те убия. Той си мисли, че е дошъл и това е осмата миля. Ела ти, без физически контакти. Все ми е едно, защото аз съм този, който... Бате, сета, римата тука ми избега. Обаче аз съм този, който те преследва и ти причинява шибани кошмари. Аз идвам от крайните квартали, а ти, брат, не си нека филмар. Все ми е едно, защото продължавам и ще ти спуша като шибан качак. Та пак... Нека фела ти смешния, батенце яшен такъв, нещо не ми се получава. Ама семи едно Роу само с два такта го затафа. Мога у сцената да сляза, да си направя ебавка и пак ще продължа до полуфинала. Нека да видим, let's see now, the crowd, публиката, дайте ръцете горе, гласа на публиката отия за Роу. Но гласа на нашето жури. Гявола. Той го показва. Ще използвате ръка или дума. Ампутатора впечатлява журито и с 2-1 гласа продължава напред. А следващи на сцената очакваме Ain't MC Пловдив и Лоран. Първи ще започне Ain't MC Пловдив. Йо! Добър вечер, брат! Аз съм твоя убиец. Като ме видиш, искаш да се скриеш. Като куките да завиеш. А с победа няма се здобиеш. И да, респект за бунда. А теб ще те бия в 5 рунда. И то подред. Направи ми минет, ще запозная с Fate to Death. Ама респект и за него! Респект и за бездомния, брат! Пия те пред цяла София!
ама сори за това, ще те храна лайна цяла тава. Ама ти си като него, ти си курва, здрасти, алора, прего. Аз не съм като него, аз съм от уния деца доста по-луди. И ако лириките ми ти влизат груби, ходи някой глупак на теб да се чуди. Агресив стайл. Отговора. Ain't MC, а? Ain't MC, ain't MC. MC, MC, ама MC не си. Така че по-добре ми кажи, какъв си? Абе, братле, в кенеф и богадал, ходи се погледни. Ти ми прилич на тия най-мъжлите жени. Абе, братле, можеш ли такава тъпа курва? Той дойде ми се натиска първа. Вика, искам да ти духам. Абе, братле, такива като тебе не мога да ги слушам. Абе, не знам откъде си се пръкнал. Само знам, че един ден ти ще си ми фен. И в твоята стая ще имаш мой шиван плакат. И ще се можеш да успеш, да успеш, бе, брат. Тука се оплетох, но отново римата си въведох. Така че отново сега ще размажа, защото на паважа ще ти кажа, ти си най-слабия рапър тука. Ти си някакъв гей, който иска някоя курва да го чука. Абе, не знам как можеш и толкова сбъркан. Да ме биеш на батъл, трябва да си побъркан. Добре, с дебютанта захапа, получава аплодисменти, а сега ръцете горе, искам и вина сега. Ain't MC, MC Warren. Тук имаме Хикс при гласа на публиката. Комисията е нашото жури. Още се чуди, имаме Хикс и отива на към преиграване. Батъла, който ще има преиграване. Загряха, загряха момчетата. Другото момче, което си ти, започва сега. Йоу, брато, ще получиш толкова брутално анално, че ще бъде фатално. Няма да посмееш повече да си изакаш. Абе, теб като те гледа майка, попикаеш клякаш. Шибана кучка, тукаш на най-голямата мутра за бучка. Виж на какво приличаш. Абе, братле, пари се стъпличаш тука като малка проститутка. Ти си тъпа путка, чупка, това е моята стена. Не можеш да рапираш, това ти е проблема. Не знам просто как си стъпил тука. Моята няма да повтарям ти ябър, няма да станеш не много корумпирана кука. Ще взимаш пари, ще бъдеш продажен. Абе, брате, на тоя батъл от мен ще бъдеш ограбен. Ще ти взема целият скил, защото аз съм емил. А лоре за 10 секунди те убил и след това трупът е прикрил. Аплодисменти, сега Ain't MC. Йоу, говориш ми за куки, а кажи ми къде ти е пагона. Това е мъжката версия на Цеко Сифона и на Мадона. Не може да държиш микрофона, изчезвай бебе в женската примадона. Виж ми комплета, брат, искаш ли да ти наредям фета? Виждам те, вече не издържаш, а от моите рими сам се изпързваш. Като олио те слагам в тиган, чукам те, защото ти си пропан бутан. Но няма как да бъдеш надупен, може би братле за два кинта и си купен. Споко от лириката си струпен, виждам те, брат, че си педа разкрупен. Ама това са групни суми, такива като тебе ги чукам само с гуми. О, мога да ти влизам доста грубо, ще те бия, вкарвам вудо, бия те и на сумо, и на джудо, и на кудо. Куда, куда, куду, куда, куду, куди ли спърчичка? Значи гласовете на публиката отново не могат да ги разделят. Определено обикалям тук навсякъде. Сега ще трябва професионалистите да решат. Тук имаме една ръка за Ain't MC, което ни раздалечава от Хикса. Имаме и Мария, която дава втори глас, но едно голямо ново. Аплодисменти за Лора. Мен ме впечатли. Не първия рунд. Стартира с ново братле, обаче бърза, бърза идея, бърз ум. А последния ни батъл от първия кръг ще ни изправи Сон срещу Капон. Колкото и да е странно, имам чувството, че се познават, може и да са съседи, но така и някой път живота. Соле и Капоне, двамата, Самоков, и той ли от Самоков? Гледало се не види, това е живота. Сон ще стартира, 45 секунди Самоковския батъл.
Йоу-йоу, ръцете горе на клуб грамофон, всички горе. Да, стартира сон, обаче срещу брат. Това няма да е батъл с храна, защото тука няма да се правим пред мой човек на тарикат. Кандидат съм за нов мандат, обаче в НСА всички ще съдирам, защото елиминирам с лирика, не спирам. Брат ми никой не купирам, с моя човек тука всеки един хейтър ще съдирам. Нема никой да копирам, нема тук на сцената да се насирам, защото нема да се колабирам, че разбирам. Така стоят нещата, на всеки долен хейта в устата, а на брата респект, защото тука влизам с самоковски диалект. От и шо, а? Тука сме самоковци, не сме наркомани, некви на спринцовки. Тука влизаме с нашата секта, защото моята рима не е дефектна. Разбрахме, че Самоков са клин. Айде да видим сега Капон. Иди, респект, бро. Той, бро, е от моите негра, знаеш как. Откъде от моята земя идваме двамата и затова стартираме. А не себе си, а другите презираме. Стартираме и пак брат ги фаулираме. Продължаваме и така стартираме в играта. Така братле, пак играем за наята. Само аз и той, знаеш как е брата. Цъкаме и отново ги пръсваме. Питбулите братло, сега ги нахъсваме. Играеме, не спираме, а пак ги знаеме. Не лаеме, а просто хаеме. Чил, бате, дай го малко по-чил, че преди да съм свил с моя пак съм се разбил, знай. И преди да отидеш тоя рай, и знай, че с мен, бро, е моя растафай. Поздрави между момчетата, аз искам да видя ръчичките. Сон или мистер Капон, не знам първото. Сон определено, така да се изразя като WB, лапа гласа на публиката. Лапа еврогласа. Сега да видим нашото жури. Този път първа ще е Мария, която също е за Сон. И третия глас, макар и статистически без значение, отива третия на там, така че е 3 на 0. Аплодисменти за Капон. Сон продължава напред. Фристайл батл серии 12, клуб грамофон. Продължава с първия четвъртфинал. Ганджелен го чакава на сцената да излезне срещу Адския. Адския и Ганджелен, първи четвъртфинал. Фристайл батл серия 12. 45 секунди, Ганджелен. Yeah. Лирика ще те отдавя, то ес за моето рад море. Трябва ти по ес, о ес, целия си в кръв. Ганджелен не пуска микрофона, що те пръв. Чакаш ли калъв, ще те обезкостя. Римата набивам, брат, не мога да стоя. Въпък ти какъв си бе, брат, и съм мистър. Но се не се дави в искър. Е, сега ще бъда искрен към тебе. Може да ми бъдеш на къл, брато, бебе. Не ме ебе грам, колко си надран, защото местя те, брато, по дъската като судоко. Ето, брато, гледа ме, брато, замръзнал. Ви си лещата, брат, си се подхлъзнал. Наведен в позата г. Униквам бълъка в газа. Обаче чуй, брато, не съм гей. Гледам те насреща, брат, и ти се смей, я. Аплодисменти чуваме и сега Адския отговора. Yeah, yeah! Додели ми гласа, мадафака! Това е чек, чири чек. Гаджа мен, са ще те наредя. Ще ми поцелуваш под метката. Стилът ти е яко гей. Включвам пълен режим, MMA. Копеле, приличаш ми на Криско. Поздрав със страха на Спенски се лудиско. Ниско, лягай долу на земята. Като видиш, че към теб идва сатаната. Ви са тия селски трешки. Тъпово наби, слак може би. На никой не му отреме, за твой слак. Най-големия паляк в целия град. Ти не си никакъв тарикат. Мозъкът ти е полуфабрикат. Желапаш патка, патка, знам, че нямаш патка. А шибана матка. Пази се от рапка ни бала, изяждам ти хвърлям останките в канала.
Тук усетихте ли еволюцията, биологичната еволюция? Искам да ви видя сега всичките ръцете. И ръцете са в посоката на адския. Сега да се обърнем към нашата комисия. Дай, дай, 3-0. 3-0 гласа за адския, който продължава към полуфиналите. Рипър срещу Бранди. Стартираме с Рипърчето. Рипър. Да не очакваш да ти замълча. Виждам го в очите ти, че те ще страха. Качваш се на сцената и вече си загубила. Виждам сега, си се зачудила. Какво да направиш или какво да ми кажеш? Нали знаеш скил? Няма да покажеш. Това, което ти го правиш, аз го преподавам. А да ти кажа, и аз даже не ставам. Трея, малко да се научиш лириката как да я завъртиш, не да смучиш. Това не е работа, това е игра с патката. Моля ти се, само успокой се, че ме виждаш мене, не, не бой се. Че си момиче, ти давам респект, но сега трябва да хапнеш и малко кютек. Какво да ти кажа, казвам се Бренди, нема да те пипна след бутилка ракия и четири менти. 45 секунди, Бранди. Така, тук трябва да ставам малко по-агресивна. И вместо да съм пасивна, ставам доста активна. Това кара ли те да бъдеш замислен? Или да продължаваш да бъдеш герой измислен? Рипер, като чуя се сещам само за трипер. Вече не зная какво да продължа, да ти наредя, някакво слово да ти подредя. Искаш малко да ме поизпотиш, обаче по-добре вътре да го задържиш. След малко ще го изкараш в туалетната. По-добре мини оттам и си забърши устата. Ходи си, изми и краката. Става ми леко смешно, става ми леко потно. Защото ти си ебати мръсно то животно. Аре малко грамофона да разтърся, микрофона да се науча как да държа. Те жените се не знаят как да го държат. Аз такова нещо не съм държала, а тя за първи път ми дава да държа. Аре сега да видим, моля да гласувате вие. Не, това голяма мистерия е това с как да се държи микрофона. Гласа на публиката с 20 на 15 гласа е Рипър. Тук имаме гласа сега на комисията. Дария. Искам да подкрепя жената, но съм за Рипър. Симпатите си ти за нея, но качеството на батъла го оценяваш за Рипъра. Втори глас за Рипър и, извинявам се, третия глас е... Аз съм Хикс. С много трудно решение, с два гласа и един Хикс, напред на полуфинал продължава Рипър, но аплодисменти за Бренди, която излезе за малко от форма. Йо! И аз пляскам. И докато пляскам като тюлен, очаквам за третия четвъртфинал Бунта срещу Ампутатор. Бунта и Ампутатор, третия четвъртфинал. Стартира Ампутатора. Йо! Йо! Братле, знаеш ли, що на тениската ми пише 8-та миля? Защото лудия брат с рими ампутира. Не бе, братле. Без рима ще ти смеля, бе. Опа! Тво се бунтуваш, брат? Един въпрос от мен е, що си така шахмат? Пак те питам, срещу кой се бунтуваш? Всички знаем, че с мъже флиртуваш отвънка. Само се правиш. Само търсиш некой да налазиш. Бунта, брат, знаеш ли какво? С бунта се римуваш и знаеш ли защо? Защото, братле, надуваш се. Виждам, внимавай да не спукаш се. Копеле, стегни се. Отивай некъде в мези се. Виждам го това момче, вече се е притеснило, топло му е. Виждам, запотил си се. Под полицето стича се, брат, стегни се. Разпусни се. Внимание, свич, бунта.
Йо! Знаеш ли, що ме наричат бунта? Що такива като теб ги свалям за секунда? Не ми трябва 45, стрелям те с автомат или пистолет в главата. А ти ми приличаш на зубър, каква е та осма миля, бе? Ей, какво ми говориш, кой се бунтува? Аз направо те изяждам, направо те смазвам. Не ме гледай така, защото си доста смешен. Изпод тиха ти са очилата. Не ми се прави на кораб, защото си нежен. Сега си ги свали, нали? Гледай ме в шибаните очи и не ми се прави. За тебе чух сухове, ходиш на рап за анимални, на някакви терапии, за да бъдеш добър, за да излезеш тука срещу мен. Само че ще ти кажа едно, не ставаш бе мен, ти си доста слаб. На главата ти стъпвам с крак, защо си по-отдолу, не защото искам да стъпя там. Доста гадно е и засрам за теб, махам те, знаеш ли какво, ти си доста слаб. Мунтален, за трети път микрофона по-близко, половината неща не ти да се чуват. Половината неща от превъзбудена се чуват, като го държиш далече. Микрофона близко и сега ръцете! Тук имаме 20 гласа за бунта и 20 хикса, което означава, че гласа на публиката и 1-0 във временното преди комисията е за бунта. Сега вие трябва да решите. Ампутатор? Не! 3-0! Бунта продължава! Аплодисменти за ампутатор! Бунта отива на полуфинал, а последния полуфинал, четвъртия, ще разберем кой измежду Сон и NTMC, Самокос срещу Пловдив. NTMC ще атакува, той не от това май му хареса повече. Йоу! Със свичера зелен, брат, отдалече си кретен, няма да ме пиеш, днеска не ти е ден, аз де те бия, затова съм роден. Баща ти те е родил, ама той ми е фен. Брат, намажи се с крем. След тоя батъл ще имаш доста рани. Не могат да ти помогнат всички прабаби. А моите лирики са разбрани, твоите са подбрани, остават неразбрани. А моите са доста по-напред. И ти прави минет, запознавам ти с фейто, де толкова плет. Не отвори кошет, казвам го за втори път. Путам ти лирически за път. Пращам те твоите и хората да спът. Чуваш ли, брат, това е звукът? Идва директно от кичука. И тебе кът всяка кука ще те надупа. Имам валута, твоята ми сяда в скута. Брат, аз съм бахти махмарлука. Тук имаше високо граусово изпълнение. Yeah! Ето до това, мен. От Самокос до Пловдив. Влизам от теб, съм по-див. Нема брат ми да викам, просто на тебе и на рапа ти ще пикам. Щото тука ти си ебати смешника и си мислиш, че римата ти е много велика. Ама просто твоя милост моя член ще пипа, защото тоя пред мен не шузе. Римите да си повтаря, брат ми за хуя ще ме бараш, да бе. Не можеш да ме накареш да млъкнем, защото тука съм пред теб, ще избъкнем. Ще те свием като титун, ще те дръпнем, защото тука ще продам, ще те купим за железо, защото аз съм то, дето влиза, брат, с стил мой, не с твоя. И на фри ще те късам като бит, щото брат не съм некъв разбит, не съм скрит, а ти си свит. И пак се повтарам, брат, ти... Зе! Какъв бит! Усетих, че ви хареса този батъл, да видим сега, кой за вас победи? Гласа на публиката е плюс-минус 1% равен. Тук имаме хикс за втори път и хикс за трети път. Малки хиксчета, малки хиксчета. Това означава преиграване с разменено стартиране. Сега ще започне първи саун. Yeah, ръцете горе, тука влизам бита мазен, а то смешник ще бъде сгазен. Влизам тука, аз съм антилопа. Влизам, брат, не спирам на стопа. Ще те свием, ще те пушим като конопа. 100 свичер на лонс, дел си като чип и дел смешен. Аз не съм грешен. Влизам тука, брат ми бърз като комета, а ти на пода като паркета. Драцка ми газяте, правя на решета. Такива на амфета, надъхани пишламета, 9-4 набор. Влизам тука, брат, ще ти подавам вибратор.
Ако искаш, аз ще ти станем плантатор. Като растение ще те изгледам, ще те отрежем, ще свием, ще пушим, брат, ще те удушим. Защото пак с теб ще се напушим. Тука, брат, качулката ще си сложа и на изпитания ще те подложа. Ако трябва, ще те сложа под ножа. Вземи, брат. Через 5 секунди. Брат, еми слаб ти е пънчлайна. От Пловдив те черпа един тон лайна. Ефтин си кът курва в Украина. Виждам педалски и гейски ти е дизайна. Идваш от някъде другаде. Висът ти някаква тениска. Брат, искаш ли да си играеш с моята пениска? Говоря ти в женски род. Мистото си жена, бе идиот. Ти си някакъв псевдопатриот. Кафето среден пръс. Я го наби в косматия ти гъс. Педерас, въз. Аз съм от Куки Блякс, а ти си в екстаз. Виждам и падаш в курва, в транс. Чакаш аплаш, но ми получаваш кура. Лапаш го и дърпаш, мислиш, че е масура? Или това е лирика штура? Виждам, брат, уж си боен. След тоя батъл ще си в застой застоен. Това е двойно забавящо време. Застоял, застой. Ето сега с ръката направете завой. NTMC печели гласа на публиката. Но това не е достатъчно, както знаем. Мария. NTMC е този път. И NTMC и Мария. Сега остава Гялова да завърши, за да имаме 100% преброяване. Публиката си знае. Публиката си знае в този случай. NTMC е на полуфинал, обаче респект. Много равностойно след преиграване. Много сериозни играчи. Първи полуфинал. Клуб Грамофон. Очакваме на сцената Бунта срещу Адския. Бунта ще стартира първи в решителния полуфинал за място на финала. Yeah. Така като те гледам, ти е ниско нивото. Защо си слеща да нямаш перде на окото? Знам какво е твоето мото. Да те чукат в газа и го правят все едно на тото. Знаеш колко си слаб, минавам през теб, все едно минава влак, ти си слаб. Ха, май си на амфетамин, така като гледам как посмърчаш. Само че са ти пробутали някакви бокуци. Смени си дилъра, брато, иди при къци. Да ти разкажа някакви смешки. По-добре смени гейските си дрешки. Не ме е без от тебе, къв си, гълъв си, букук си. Близам за мен е стръв си. И не знам кой ще е на финал. Само че знам, че ти си пълен кавал. От пикото ти падна окото. Ще ти хапе като на Майк Данса ухото. Не знам къв си ти, брато. Бягай или оближи моето мадо. Това прозвуча като прескочи кобила, оближи мадо, новата игра. Адския. Йоу, йоу! Чири чек, йоу! Тука ли сте? Грамофон! Аре да го свалям от сената толкова! Mortal Kombat, влизам като Loop Sidebot! Ти си панктон, а аз съм кашалот! Не ми се приближавай толкова близо. Пахът ти смърди, разбрали бе рибо. Май си пил доста бири. По-добре си направи харакири. Къде си бе, wannabe gangster? Ще ти изтрия мозъчния драйвер. Ти си пълен аутсайдер. Какво трепериш, да не имаш аутсхаймер? Аз съм истински рап гладиатор. Викай ми адския терминатор. Е така, ще те наредя и ще погреба. Копале, аз съм Дарк си, твоя тъмна сила. Ще те изгърба като джипа на Камила. И така, това е края. Писна ми като Цербер, също тебе да лая. А един от двамата отива в рая. И да видим ръцете. Ръцете, Бунта или Адския. Преобладаващите ръце са в посока на Адския. Журито дига за Адския и първия полуфиналист е MC Адския и аплодисменти за Бунта. А NTMC срещу Рипер ще определят втория финалист. NTMC стартира. Йо! Йо!
Рипър, не си на мода. Ритъм те до шибаната зона. От тоя бата от тагона на гей паради си публична икона. Или да те ритъм до изтока. Такива като те подавна потиснаха, а като мене те диснаха. Брат, ти си като курва с писъка, който го чувам след мене. А за мене ти си едно бебе, и то 4 годишно. На тази сцена си курвенце излишно, или някакво рапърче, и то, и то доста непотребно. То педро лапа пишки на едро. Ето влизам ти и ведро. По-тъп си от някакво грозно негро. А с тия грозни кубинки отдалече ти личи лапаш за спинки. Правиш доста свирки, по главата лирики те блъскат като скирки. Таририрам. Рибър, отговора. Какво ми говориш за облеклото? На тебе нечисто кръвно ти е потеклото. Тук си в западната част, разбираш ли, няма шанс. Ще бъдеш изпепелен, брат ми. Слушай, не ставаш и не разбра и всеки път едно и също. Джуджука този път каза ли го всъщност? Не, май спусна, върни се пак. Просто гледам пореден табак. Не се класира в твоя шибан град. Затова идваш на погрешния прак. Аз съм което делите от живота. Разбираш ли, аз съм като октопода. Кракен, потрапям твоята малка лодка. Тук си, брато, просто в моята клопка. Моята зона, моята част. Превръщам мечтите ти в прах. Може още да се надяваш, но знаеш сам, че не ставаш. Айде сега и вие ръчичките, ентемси! И Рипър! Рипъра печели тук 10 на гласа, но NTMC с даже и закъснелите печели гласа на публиката. Сега Мария, която се е замислила, изчислява как го усетила. Тя е най-сигурна. Хикс, виж какви хуи гривни. Толкова шарен хикс не сме виждали. Жълтичко, червено и розово. Тук имаме съгласие с публиката, което означава с 2 гласа и 1 хикс. NTMC се класира за финала. Поздравление за Рипъра. В 2 от 3 рунда финалът ще бъде решен между Адския и NTMC Пловдив. Стартира Адския. 2 от 3 рунда. Yeah, yeah. Йо! Не ме гледай, не ми се плещи. Не си ли виждал контактни лещи? Очите ми те изгарят като пещи. След тоя батъл ваще ще ти палят свещи. Поглеждам те и те шокирам. Върху римата ти уринирам. Докато рапирам, съм склонен към садизъм. Като не е само смисъл, този куршу ми спирам. Поставя патка, нещо с духа приличаш ми на патка. И така продължавам да те унижавам без да спирам. NTMC, тъпото копале, нещо не ми върви като съм първи. То нещо ми се дърви, имаше падаш у сената. Това беше слабо, признавам си. Не си признай, изчакай отговора. Микрофона близко. Йоу. Братле, аз съм рап, рап има в моя корен. След тоя батъл от теб няма спомен. След 40 дена помен. Кво да ти кажа, ти си нагорен. Ама на члена, това е друга тема. Това са други работи. Той има фетиш да спи с баба си. Ооо, това е доста лошо. По-тъп си от съседа Гошо. Кво става, бе? Адски, цигани педал, сосланец старикацки. Приличаш ми на ром, азиатски. Със стилът и меже няма как да си ми братски. И не си ходил на фитнес. Педал за рекорд на Гинес. Ама, в
влизам лиричен. Понякога срещу курви кът тебе съм циничен. Отличен 6, motherfuckers! Но това е само понякога, това е много рядко. При така рядко ви чуда да циника, да видим сега кой ще ходи в клиника. Гласа на публиката определено е за интенси. Тук искаме да видим журито, каква е оценката. Чухте оценката и на Адския. Сега трябва да направите вашата. Как са ръцете? Това е само първи рунд, той има 2 от 3. Така че първия рунд с 3 гласа отива за Ентемси, но Адския има шанс във втория. Йо! Е, това е втория! По-грозен си от нагоре, последната калория! Лапаш го само като му махнеш ципа, по-тъп си отколкото ти е скучен клипа! Е, бъде като хамстер с трици, празна се и на гърба ти 3 шестици! Опа, нали беше дявол? Радвам се, че не си ми набор! Щото, брат, май се депресираш, един път годишно скришно уринираш и мастурбираш, и то това не е тайна, а всеки знае, аз съм motherfucking майна и съм real shit, а ти си на шип, на стип, на стик, проси като пепелник, който е препълнен с фасове, пънчовете блъскат на тия яки басове. Вземи тия колони, може да не са сони, но аз съм то, който авторитетчето ти рони. Набира скорост, сега е Адския. Ей, тем си, супер смешен си, така като те гледам, действен си. Ей, тем си, супер балаче, ще те погреба, последното тепе. Е, брате, нещо си се объркал, римата ти е пълен фекал. Ей, тем си, е, бати шута, римата ми те удря, като Любочука. Йо-йо, продължавам и ти вкарвам лудницата, бро. Аз пуша пура, ти пушиш кура. Аз се бъл курва, а теб тебе Урсула. Йо-йо-йо-йо, поста пуси. 100% се ебеш с баба Гуси. Ходете, в манастира се ебете. Баталите са за мъжете. Кво става бе, момче, май се посра. Май патката ти се обърна навътре, в хорема. Искаме овации. Айде са, ръцете горе! Виждам 20 хикса и 50 гласа за Адския. 1-0 е гласа за публиката. 2-0 е и 3-0 е. Което не само заради интереса на публиката, но и при изравненото качество означава, че имаме финален батъл, който ще продължи в третия кръг. Третия рунд на батъла ще започне с Адския. На микрофона пак е звяра, издишам пара и плюя сяра. Това е кървава драма, че той отдава в сетична яма. Драйфа ми се устила ти, след батъла от теб остава само духът ти. Адския чупи зъби и пръсти, като ме засичаш нощен по-добре се кръсти. Ебати глиста, досаден си кът киста, писта, минавам през тебе като батиста. Не се прави на много брутален, защото си просто един херпес вагинален. Не бе гледай лошо, гошо, като почна не мога да спирам. Аз съм гангрена по твоята пломба. Ти си анорексия, аз съм стромба. Ти си вена, аз съм тромба. Ти си Хирошима, аз съм атомна бомба. Ръкавицата е фърлена, отговора на интенси. Круто ми е куки блякса, на тебе ти пускам Васили Скарас. Тъп си облечен в зелено, по-смешен си от тепи мено. Ама ти не разбираш гръцки, ще те еба както баба Гуси. И от тебе вече ми се гади. Фристайл ли си мислиш, че правиш? Грозен си и с това се славиш. И май ти има някакви неща,
Служи ли си лещи, щото са грозни твоите очи и не искаш да си по-грозен с очила? Опа, ми така стана. Мани го, мани го, мани го, то ланец. Фристайл, непотребен мерзавец. И се удавяш в морето. Не ти мен, аз теб те заривам в тепето. Щото, брат, това е града ми, а на тебе цял живот ще ти пикам на стила ти. Всеки има право на мнение, а сега да чуя вашето мнение. Сега да чуя, ей, ръцете! Ръцете горе и след труден старт, публиката оценява адския! Определено в третия рунд отива за адския. Сега да чуя на Гявола. Варна отива адски. Адския отива! Адския. Адския само поддържава за трето, но ето го заслужи! Адския печели място на финала, компилация! Лещите! Уточняваме, че тримата, които се класират на базата на точките от временното класиране, са Рипър, Цигулката и Ганджелен! Ганджелен, Цигулката и Рипър допълват! Това са 15-те участника, 12-те победителя, тримата от времено и един ще се класира на място. 18 юли, Лаплая, Варна, Спенстини ви чака на морето за големия финал. Остава само големия финал на сезон 2014. Вие сте за Спенстини, аз съм Любака и очакваме вашето мотивационно писмо за сезон 2015.